налеем малко и по равното. Как е наравно, младежи? Явно. Хижа Руи, подготвят се. Масички, барбекюта. А ние продължаваме нагоре. Само ще налеем малко вода. И ще превземем върху. Скочно тук навсякъде цветя. Все пак е ден. Всеки празник. Трябва годин час до върха. 1,5 км. Кратка отбивка на хижата. О, как е пипната. И колко цветя има. Ей! Като в Алпите. Каква приятна изненада. Разкощия. Да се належи водичка. Хижа да се направи разкошно. Аз съм идвал 5 години. Много е добра. Чао, до после! Чао! Минаваме покрай чешмата с бирата. Проверяваме дали е тука. Молиме се после да не се изпири. И отиваме нататък към Баира. Продължаваме нагоре. Птички пеят. Имаме още около 300 метра до върха. Ходих и по пътеката. Виждаме Living Янки. Жълт планински крем. Ето го тук в цялата му прелест. Просто е разкочен. Ледката е райска. Връхорловец. И през него ще минем после. Райско място. Еха! Вече сме почти на върха. Има хора! Международно изкачване в връх Руи на Енюв ден. Малко се е смърчкало, но ние сега ще му се усмихнем на времето. Добро здраве! Момичета, къде се намираме? На Руи! На Руи! Да живее българо-сръбската дружба! На връх Руи сме. Международно изкачване от българска от сръбска страна. Здравейте! Навсякъде. Хората. Здравейте! Излизайки на поляната, ляво на дървото има маркировка, която се вижда леко и се кара покрай гората. Оригиналната пътека в момента е направена по средата на поляната, което е също територия и не е окей да се минава. Може да озовеш в Драгоман и да си ходиш с влак. Значи вече сме в село Ломница, вижте има бусове, коли. Приключихме с ходенето и нещо много интересно. Смесен магазин, има специално гише за шкембе чорба и другото е за специалитети. Та, другарката да питам как изкара. Доволна ли от връх Руи? Другарката иска да се върне и да го повтори. Айде тогава, малко сти крачките, а? Крачките са екстра, 12 км. 30 000 не, 8 посока. Математиката ще поработиме, да. Чао!